Раз. Раз. Мъжичка ще ходи. Не се гмурка. Я вижте как лежи. Я си изправи. Да видим къде си. Кажи, какво ще правим днес? На морема, какво ще правим на морема? Това е нашата група. Двама отсъства днеска, защото ми им се спи. Ето е моята кабина. Тук ще вода кораба. И край.